на маркетинг менеджер на София Ring Mall, бих искала да ви приветствам с добре дошли на откриващата пресконференция по повод Мото изложение 2017. Искам да ви кажа добре дошли и с това да поставим старт на Мото Експо 2017, второто поредно изложение, което се организира на територията на София Ring Mall тази година под егидата на Асоциацията на автомобилопроизводителите и техните официални представители. Днес нашите почитаеми и уважавани говорители на тази пресконференция ще бъдат господин Димитриос Папулис, изпълнителен директор на София Ring Mall, госпожа Таня Груева, изпълнителен директор на Асоциацията на автомобилните производители. Тази година ние, София Ring Mall и Асоциацията на автомобилните производители, имаме специалното мото на това изложение, което е "Сподели пътя". В тази връзка ние сме специално подкрепени от представителите на КАТ в лицето на инженер Мария Ботева и БЧК в лицето на доктор Надежда Тодоровска. Имаме специален гост, господин Асен Платечки, на когото искаме да благодарим за подкрепата и за участието на това мото изложение. А сега бих искала да дам думата на господин Димитриос Папулис, изпълнителен директор на София Ring Mall. Okay. So, honored guests, dear friends, почитаеми гости, скъпи приятели, welcome. добре дошли. We are very, very proud and happy to host for the second year our Moto Show. Ние сме много горди и щастливи от факта, че втора поредна година сме домакини на това мото изложение.